съдействието на Добър вечер и със спортните новини от мен, Красимир Николов. Започваме с футболните вести от страната. Днес още няколко елитни отбора стартираха своята зимна подготовка. Започваме с заниманието на един от лидерите в шампионата, ЦСКА София, след това идва ред на Дунав Русе и Локомотив Пловдив. След заниманието на стадион Българска армия, отборът заминава за първия си лагер в Сандански. Червените ще бъдат там до 20 януари. Старши треньорът Стамен Белчев е доволен от селекцията до момента, но очаква и още трансфери. Тия футболисти, които ги привлякохме, ги следим отдавна. Доволен съм, че са вече футболисти на ЦСКА. Ако намерим футболисти, които мислим, че ще не свършат работа, ще вземе и други футболисти. Но не на всяка цена. Белчев сподели и това, което иска да подобри в играта на своя отбор през втория полусезон. Искам отбора да изглежда по-компактен, без значение дали владеем топката или топката е в противника, да имаме по-голямо самочувствие, когато топката е в нас и разбира се да реализираме положенията, които имаме. ЦСКА София ще изиграе три контроли по време на лагера на тима в Испания, също китайският Джансу, Спартак Москва и Динамо Киев. Червените търсят още един съперник, тъй като една от проверките им е пропаднала. За Спорта On Air, Велислава Миланова. Централният защитник Мартин Ковачев и полузащитникът Христо Лемперов вече са подписали договори с русенския отбор. На проби в тима е и сръбският футболист Александър Митрович. Имаме остра нужда от офанзивни хора, офанзивни халфови нападатели. И докато не ги намерим, съм обезпокоен, разбира се. Чакаме на лагера в Анталия, бразилец, който също ще бъде тестван. И в момента водим преговори за двама нападатели, като двамата са чужденци. Треньорът Малино Рачев ще търси промени в играта, които да донесат така нужните точки на Дунав. Да изграждаме атаките чрез комбинативен футбол. Доста от мачовете го показахме, но трябва много още работа и постоянство в играта. Да се спасим на всички, е ясно, че това е главната цел за момента. Надявам се да сме коренно различен отбор от това, което бяхме есента. Първата контрола на Дунав е на 18 януари срещу Ботев Гълъбово, след което отборът заминава на лагер в Анталия. С група 25 футболисти започна зимната подготовка на Локомотив Пловдив. Старши треньорът на черно-белите Бруно Акрапович изведе тима на първа тренировка на помощното игрище на Лолута. В групата бяха и шестимата нови футболисти, които ще преминат пробен период в отбора. Това са вратарят Антони Милина, младият бразилец Елитон Торета, Анте Аралица, Ивайло Аврамов, Илия Джамов и юношата на Ботев, Боримир Крамфилов. С тима започнаха и двама юноши – Петър Главчев и Димитър Законов. В първата тренировка взеха участие и три нови попълнения, които вече подписаха договори. Вратарят Росен Андонов и нападателите – Абдел Хаким Буна и Филип Михалевич. Мохамед Муса, Халет Аяри и Парвис Умар Баев ще се включат в тренировъчния процес утре. Вратарят Павлин Евтимов е контузен и е бил опериран. Отборът на Черноморе пък продължава подготовката си с дворазови занимания. До заминаването си на лагера в Турция, което е на 18 януари. Ден преди това морясите ще изиграят и първата контрола от зимната си подготовка. Отборът на Черноморе продължава зимната подготовка с дворазови тренировки. Първото за деня занимание бе изцяло бегово и се провежда в екопарк Варна. В университетската ботаническа градина моряците ще провеждат сутрешните занимания до лагера в Турция. Втората тренировка се провежда на стадион Младост, като в нея взеха участие всички футболисти. Единствено Георги Божилов се готви по специална програма. Мартин Косадинов вече работи наравно с останалите си съотборници. Двамата пропуснаха голяма част от мачовете на тима през есенния полусезон. В края на октомври Божилов претърпя операция в глезена, а по същото време Косадинов скъса връзки и на коляното. Черноморец ще се готви дворазово до края на седмицата, като единствено в петък отбора ще тренира веднъж. Днес стана ясна и програмата на поредното издание на международния футболен турнир Балчик Къп, който ще се проведе от 23 януари до 2 февруари в курортния комплекс Албена. В него ще участват 6 отбора – Витоша Бистрица, Ботев Враца, Добруджа Добрич, вторият им на Лудогорец Разград, Суворово и домакините от Черноморец Балчик. 6 отбора ще вземат участие в традиционния футболен турнир Балчик Къп 2018, който ще се проведе по футболните терени в ваканционно селище Албена. Това са съставите на Витоша Бистрица, Ботев Враца, Лудогорец втори отбор, Черноморец Балчик, Добруджа Добрич и Суворово. Това съобщи днес организаторът на проявата Емил Тодоров,
като те ще играят по системата всеки срещу всеки. Първите срещи на преварата ще бъдат на 23 януари, а на 2 февруари по програма са последните двубои. Победителят в турнира, организиран от община Балчик и Албена, ще получи красива купа. Целта на проявата е да даде възможност на отборите да се подготвят по-добре за пролетния дял от футболното ни първенство. Мъжкият национален отбор по волейбол ще открие световното първенство на 9 септември в Двореца на културата и спорта във Варна срещу състава на Финландия. Другите отбори в нашата група са Иран, Полша, Куба и Пуерто-Рико. Мъжкият национален отбор по волейбол ще стартира срещу Финландия на световното първенство тази есен. България и Италия са домакини на шампионата, който ще се проведе от 9 до 30 септември. Воденият от Пламен Константинов тим е в предварителна група D, която е във Варна, заедно с отборите на Финландия, Иран, Полша, Куба и Пуерто-Рико. След като открият мундиала срещу скандинавците на 9 септември в Двореца на културата и спорта, в морската столица българите ще имат 3 дни почивка. Следващият матч е на 13 септември срещу Иран, а останалите двубои са на 14, 16 и 18, съответно с Пуерто-Рико, Куба и Полша. От Международната федерация обявиха, че ако двата домакинстващи отбора се класират за следващата фаза, те със сигурност ще играят в държавите си, независимо от кое място са заели в предварителната група. Напред продължават първите 4 отбора, а ако сред тях е и българският, неговите мачове ще са в столичната арена Армеец. Още спорт гледайте в ефира на телевизия Черно море.